Какво си бил най-много бан? Бях бан за това, че крадяхме пари от болницата, сигурно над 10 милиона бяхме откраднали. Уихи! Какво направи, бе? Прескочих знака, бе, не е ли очевидно? Как го направи ти, бе? Ще ти покажа пак, бе. Сега ще прескоча билборда. Какво? Оп! Аз като ти кам, че съм смот меню, аз няма да ти излъжа, брат, смисъл. Ще ти я реперна, когато си после, споко. Коля. Какво викаш, Сигурен бе? си? Момчета, Не. какво не? Не. Не. Какво? А бил си на ключалки и пуснаме билет, нали знаеш? Не. Да. Момчета, Лошо момченце. Какво момчета? Да. Абюзвате ключалки. и? Нали знаете, че това е за билети за лан? Нали знаеш, че грам да ми пука за някаква малумна игра? В смисъл, брат, аре, ще ти се респауна колата след някакво 20 минути, брат, смисъл. На мен тази кола ми трябва. Не ми ще си вземеш друга, брат, Не що се коли има респаун. по улиците. Не. Каква е тази камера на гърба ти, приятел? Каква е тази камера на гърба ти, бе? Какво става, гангстер? И това сега за кого направихте? Защото се правите на гангстери. Никой не се е правил на гангстер. Да, добре. Ами брат, вие... Чакай малко. Вие... Чакам. Някой искаш да те измъкна от затвора, бе? Та, може ли, брат? Да, може. Да, приеми само. Приеми само евентуално. Само да кажа да отида да кажа на полицая да ми яде кура и тръгвам. Господин полицай, яща ми кура. Момчета, дайте карам бързо, че полицай идва. Бързо, бързо. Аре, путко. Да вървам за коса. Аз имам само... Здравейте, момчета, какво ще обичате? Пъчк. Това също. Ева, аз съм заключил вратата да не влезете, че ме е страх да не ме убият. Колко... Приятел, колко си вкарам? Момчета, какво става? Ще мръднете ли тая кола, момчета? Що сте оставили тука? Искам да влезна да си изтегля пари. Елат, тя някакво изчезна. Ти модер, бе, от... Абе, как така, бе? Не, бе, Чакай малко нещо да се те бърка. пресечеквам. Какво е? Искаш да те пресечеквам. Не знам, ти искаш ли да летиш? Окей, брато. Момчета, искате ли да ви пратя на задача, бе? Какво правите тука? Опа. Судолет. Какъв судоледа? Ти си ли миш судолет, Довиждане, довиждане. Не се махай, моля ти се, брат, аз съм ти най-големият фен. А, така. А, така, момчета! Моля. Да! Моля се, дай малко парички. Парички ли? Добре, може. Сам не си че ми крашне, брат. Само какво? Не си че ми крашне, моля.
От коя мафия си на... Аре, тя ли си? Брат, Добре, заклевам се, че от ако още един път ме фанеш на Кирина, толкова много задачи ще те прата, че не мога да чистиш с години. Добре, а от коя мафия си? Наистина искам. От бесни пенсии, бе, брат. Такава има ли? Има, да, на един Миш Сололеда, ама той не влиза вътре в сървъра. Тя някакво за колкото джоби хора да тролиш, брат, смисъл. Добре, добре ли са те? Не са. То няма, то са някакви дечита да тролят тази мафия, брат. Той не има само тролери. Добре, може да ме вкараш. Не мога, нямам права, трябва той като влезе. Той мисля, че до вечера към 8 ще влиза някакво. Потърси, напиши там в чата Миш Сололеда към 8, той ще те намери. Ай, пускам Мишо те на глава. Сололеда? Да, Миш Сололеда. Добре. Аре, плюс реп на Васко от циганина. Ай. Може ми да даде? Кажи, приятел. Механика къде или то ти си механика? Аз съм механик. Може да ми оправиш колата? Не може. Що? Защото не искам, защото съм замислен. Аре бе. Коя ти е колата? Аре, ще обре. Къде ти е колата, викам? Къде ти е колата? Вътре? Вътре в той. Коя кола е? Та ли? Искам само да я оправиш. Добре, ще я оправя, че. Ела, да, някаква да отключи само. Ама не си механик. Не, модър съм, мога ти оправя колата. Искай се да ти звънна по телефона и да видим дали ще ми дигнеш. Искаш ли да ти оправя колата или да те фърлям на нов клип някъде да ти бамва античита? Сигурен си ще ми оправиш колата или ще ми откраднеш? Колко правиш? Нищо, брат, аз ти как че съм модър. Някакво аз да не ти казах, че съм модер или ти нещо си ту, брат, ай. Поздрави от Мишо Сололеда. Не ми барай таксито, е. Бягай тука, бе, бягай, бе. Какво правиш? Какво правиш ти, бе, малумен? Ти що ме стреляш, бе? Що ме стреляш, бе? Спри се, бе. Що ме правиш тук? Брат, аз знам тебе, знам те. Не бе, Мишо, не бе, брат, не бе, с тебе... Не бе, с тебе сме тролили, бе, брат. Къде, бе? Къде? Не бе, Мишо, не бе, брат. Добре, бе, Аз бех тия живите, бе, брат. Не си не ме спомниш. да, стих се. Чао. Викали сте админ? Чуваме се. Чувате се, да, кажете. Може ли да ме закарате на място за коли? Ела, то някакво е там, брат. В смисъл, аз да не съм ти някакво такси. Откъде знам, няма никакви коли. Брат, наклона на такси, брат, и си ти човек. Моля ви, закарайте ме, то така много тъпо. Добре, аре, ще няма закарам. коли. Благодаря. Опа, ли? Какво? Не, ти в момента изтроли. Брат, като съм смот меню, какво да правя, брат? Да троля. Аре, чао. Верно ли, бе? Брат, бягай, бе! Мама. Кой те остави тука, бе? Здравейте, може ли помощ? Да, кажи, какво има? Някакъв ми каза, че е бил с мод меню и че ме е оставил тука. Имаш ли му айдито? Не. Добре, сега ще сваля.
Може да ме закарате до магазин за Да бе, чакай. това. Какво правите, бе, брат? За кого го направи? Тук добре ли е? Искам магазин за коли. Така кажи, аз разбрах чиля. Ага, че. Айде пак второ. Сега няма някак, за кого правите са? Тук добре ли ти е? Бате тъмън влизам, за кого правите? Бахте трова. Еми влезе в най-трол сървъра в България, брат, какво ти кажа? Ми ще се доледа в YouTube, айде. Аре, дай аре лове, майка му ще иба. Приятел, ще се спреш ли? Ще се спреш ли? Какво? Ще се спреш ли? Аз ли бе? Какво стана? Да, ти, ще се спреш ли? Кола за Защо уй? да се спираме? Еми да не ме блъскаш, защото ще те пратя на задачи. Ти тъп ли си не видяли какво стана там, бе? Еми не видях. Какво направи, брат? Това е проблем, като си... Караме още 15 пъти. Спри малко, не се качи в колата, стой тук. Няма се кача. Някакво стой тук, викам. Да, сега си говорим в очи, що ме блъсна така. Брат, ти не видя ли какво стана, бе, брат? Да, ти си сили в мене, и ме блъсна. Ами не е вярно, не е вярно. Еми не, така ли, добре, чай, връщам толки. Идвах от... Дреки. Супер. Няма проблем, брат. Аре, брат. Да ви закарам до някъде? Да. Добре, къде? Да си купя кола, че не думай. Кола ли да си купиш, бе? Да. Е, ще ти дам някакви парички. Ма ако може, че аз имам само Ако 30 си нов, хиляди. добре, ще ти дам. Нов съм, да. Някакви двама админи питах за админ, те ми викат. Ела. Добре, и сега ще закарам. И админите ме зак... Не, пак ли бе, брат? Моля те, не дей. Не го прави. Бате. Защо го правите? Защото съм модър и някакво от всичките пъти, в които такова бях аз. Добре, изчакай малко, моля те, чакай. Няма Само да ти чакам кажа да едно викаш, нещо. админ, кажи. Не бе, брат, сега Кажи, моля, само да ти кажа нещо. кажи. Слушаш ли ме? Слушам те. Нищо няма ти правя. Моля те, брат, Ти не нов можеш. съм тъмън, влизам, просто искам да науча малко града. Брат, не мога... Брат, влезам си в най-скапания трол сервер на земята, брат, ти трябва да го очакваш, то някакво тук всеки третия модър, Аз, в който ще те принципи, изтроля. знаеш, Я съм махнил, майка ти шеба. Брат, ли искаш да те пратя на задача, бе? О, не, извинявай, заеби. Моя грешка, не, моя грешка, честно ти казвам. Честно. Не де. Сега бъди добро момче. Чакай се, Не, няма да те пращам на задача с колко. Ева, брат. Ма някакво ще те оставя в тази стаечка. Няма откъде да излезеш. Махни моя, братле, моля ти се. Добре, само ако пишеш плюс реп на Васко Циганина, те пускам. Ако дадеш едно оръжие. Не, оръжие не мога да ти дам, не мога да спамвам, но мога да те изкарам от тази стечка, защото ако не, то оставам тук и си тръгвам. Моля ти се, брат, че ми трябват плюс репчета. Хубаво, ай. Айде, благодаря ти на Васко Циганина. Ел ти е Дискорда? Васко Циганина на шлокавица с главно В. И някакво ме гледаш как не съм админ, ама ще изкарам. Ого, количка ли бе? Баси кеф. Дай, карай, къде отиваме? Махни се. Що?
Така. Преча ли ти? Малко. Карай си, аз няма ти преча. Ай, Макса. Не, няма се маха, карай. Махни се. Горе се. Горе се. Горе се. Горе се. Горе се. И сега защо уби момчето? Бе, ти ме приятел този. Не бе, не бе. Дали? Я, чай го чуя. Приятел ли ти е то пич, дето те убива? Или да го праща на задачи? И го гледаш как не ги Пускаш, бе. Приятел ли ти е то пич, дето те убили да го праща на задачи? Да. Ето ти е добре. Изкуствена мафия. Ху. Ти къв си е? Аз ли? Ти е. Опо. Какво става готин? Пали. Тита, бе! Да, той виждам. Помогни ми. Добре, вече не е в МПС-то. Супер. И май умря. Добра свършена работа. Какво става, приятел? Кажи, какво има? Какво става, брат? Ми нищо, Кога при се те какво админва, става? Ти от кога си админ, бе? Какво викаш? От кога си админ? Ало, Чай малко, че не мога такова. Какво искаш, кажи? коли се е, приятел? Викам ти, от кога си админ? Какъв админ, бе, брат? Какво говориш? Видях, че си на нов ли, брат, защото викам си Елат. някакъв Не, админ. нещо по-скоро такова, защото мен много ми лагва, брат. Аз спадам под мапа. Постоянно. Добре, брат, аз пожелавам лека вечер.